приятели! Както знаете, аз съм Рая и днес ще ви покажа как да си направите ето това слайм. Много лесно, само с 3 продукта. Извинете, че пръстите са ми зелени, но просто се намазах с боя и сега не мога да се изтрия. Така, нека да започваме. Продуктите са веро, каквото имате, брашно, олив. Това е. Съд, който да разбърквате и нещо, което да разбърквате. Така. Аз използвам пластмасова чашка, защото аз пробвах с други, с стъклени чашки и после не можеха да се изтрият. Така. Първо добавяме малко веро. Така. Аз имам супер малко брашно. Надявам се да ми стигне. Опа! Извинете. Ще изсипя целия, защото ей толкова ще стига. Разбъркваме го. Ако трябва, може и да сложим още веро. Още малко веро. Разбърквате го добре. След разбъркване трябва да ви се получи ето така. И след като вече пипате, слагаме олио. Така. Май предостатъчно сипах. Дайте да видим. Добре си. Ето. Но може би трябва да сложим още малко брашно, за да стане така. След това върху хартийка слагаме брашно, малко от брашното и го смесваме с нашето слайм, за да се получи ето такова. Ето. Стана същото. Само че това е малко по-трудно, защото е доста старо. Ето. Стана супер яко. Даже не се разтяга, но пак е яко да си го мачкаш в ръцете. Дайте да го оставим. И оттам нататък вие можете да си го боядисвате както искате, но аз сега няма да го боядисвам, защото това стана. Много лесно се прави. Чао, приятели! Ще се видим до следващия ми клип. Аз си изтрих целия канал, смених си името, снимката, абсолютно всичко. Така е. Искам, ако вие искате, можете да се абонирате за канала на братовчетка ми. Казва се Емай Преси. Ако не ви излезне, гледайте момиче с жълто яке и с очила. Чао, приятели!